Направо ляга. По-наклонен е, да? Не, това го ме дразни. Това, че е много малък. Натам. Трябва да е повече. Опасно е на такова. Сега тук на този лек наклон, ако си спря в другата посока, мотора ще падне. Да. Аз затова гледам такива на наклон абсурд. Той на по-високо ще има, мая на там ще се катерим още. Много яко. Много обичам на проходите, така като се вижда откъде идваш, откъде си се катерил. Ще бъде кола. Видиме къде е арката да не изпуснем, а то там се личеше. Ако ще яла да го видим там. Ски как, глед. Тук ти е то, глед. На тебе ти е превключено на километри на литър. Да, и в менюто. Vehicle settings ли да беше? Е сигурно vehicle то. Не. Как се излиза назад? Май така беше. Чакай. И с двете. Ало.
ние тук що спряхме на арката. Тук къде беше това, бе, Дани? А? Къде беше тази арка тук? Къде се намира, бе? На прохода от Шипка към Шипка. Прохода на Шипка. Да. Екстра. Екстра. Да, екстра. Не е само. Ще видим. Кой е причина? Добре. Ай. Чао. Стана ли, Не е там. Чакай, дай надолу. Абе, това нещо не работи тук, бе. Чакай. Няма значението. Units. Speed е са на fuel mileage. Трябва да го включим на литри на 100 км. Оп. А? Явиме се. Тия не мога ги разуча, какво още така ги сменявам на райдера. Това е за чувствителността на тракшена, сигурно, да? Да, това е power, е low power. Намалено ти е макс конските сили. На F е на full. KTRC-то е traction control левела. Я да го пробвам на фул да видим как ще. Ти до сега на Ел ли си карал? Да, Винаги? винаги, да. Верно ли? Да. То е... В смисъл, не. Сменяла съм го един път, ама не знам. Сега ще го пробваме. Мале... На този го дават, че става от 140 на 100 коня. А той може да става на 90 на някъде. Ужас. Курзалески дремети. Как се сменя това отдолу? Какво да ти показва? Ето range, average speed. Ти никога не си ги ресетвал тези работи. Не. Това ми е реално тук, където това е моментният, това е средният. Как се ресетва сега? После като заредиш, ако искаш. То как сигурно е така? Да. Нещо задържаш. Няма значение, дето. Или това, примерно... Ето. Сега вече трябва да си има. Да, то сега ще го такова. Сега ще видиш на... То не знам обаче къде реже силата, да не е на върха само. Според мен, знаеш какво? Аз го сменявах, аз съм си играл да го сменявам. Според мен е... А това е кухо. Не знам дали знаеш. Може да се катериш вътре. Стига. Да. Да, то има лойка. А това с толкова бетон е правилно, че... Яко. Може би няма да дръбне никога. Това е хектички. Ама виж нарочно тук е щупено, не може да се качаш на долу. Да, това на етажи. Ама нарочно е тук вероятно са го щупили да не се качва в хората. Колко бетон е налето тук за 3 блока? Те го даваха по време на COVID-а, че всъщност ако НДК, нали, там дали било укрепено и един инженер каза, че ако НДК ще пада или нещо, ако се случи, то трябва да се пракаля. Няма възможност. Има повече метал има от Айфеловата кула. Едно време какви неща са строили. Чао му прата на Бедро да му кажа, че ми е много гадно тук. Че е цървул.
Да, защото си личи, че си над другите планини повечето. Трябваше да погледаме на телефоните, нали има такова прик. Майната. Да. Шаров мирен. Мале, това като го гледам как ме гледа право... Това се сенчира, видели го? Гледаше много лошо гледаш. Не, Шаров, не! Нещо едното око не му е читано. Не!